думати прикалеру з кабу. Виграйте, не покажіть чистка це грати. Задоволені. Ідім гол вкарайте. Будь-два, будь-два. Мамчу, мамчу сюди. Устаєте серце, що не зробити. Парайте. Ами дикар, дикар, падай. Искам ми обяснять. Може ли само пет момчета дорадат да поздравят публиката? Ви бездушни сте, какви сте? Не. Чести момчета. Аз съм от теб, чести момчета. Значи има това чаша за разко. Не искам пет човека. Чести момчета само Иво и още пет шест човека. Знаете ли за разко за чаша цялата година? За вас? Особено тази. Особено тази. За вас се заплати. За нас това е живота ви. Сърце и живот, това е. Ви за вас не може да се подигравате с този град, с тези хора. Целият град стои зад вас. Целият град стои зад вас. Никой не го е обидил. Никой нищо не е казал. Никой не е обидил. Никой нищо не е казал. Няма отбор, който е над тази. И само чакаме. Ма дай тази грешка, ма дай тук нямаме шанс. Дай това станало, ма дай това отбели кузени. Няма така публика. Няма така публика. Кажете мъжество, ба. Кажете мъжество. Хора, бих ти по-сабери на миналата година. Къде е купче? Къде е купче? Единствено искаме купа. Това е 100 годишна. Това е 100 годишна. Или ги биете игравка с вас. Три гола разлика. Днес имаш 10-20 хиляди човека. Другия път няма. Или няма да видите никой от нас. Това нещо не го заслужавате. Никой. Ние не сме обиждани толкова от времето на памет. Не може вие да имаме 100 годишна. Ние не видяваме зъби, бе, хора! Не видяваме да падне обаче, да паднем с зъби! Да ги бяме от петкере! Да изорят нея! Не видяваме това нещо! И ще ме бяме! Думайте, бе! Ама теория от група! Думайте, бе! Айде кажете нещо! Не, обяснение ни ще! И ти удари имате ли към ръката? Искам да стиснете зъби! Да стиснете зъби да ги изядете на София! В София да ги заедете, ще дойде да бъдат, че ти ще е купче. Не заждайте ги в София, не заждайте ги в Мишко.